Проекцията на Слънцето навлезе в последната зодия от годишния зодиак, Рибите, съзвездието Риби. Ето, това е астрономическото му разположение. И по тези точки светли, посветените са разбрали и очертали, че това са рибите. Що така, бе? Така е? Добре. Вода. Елемент. Променлив. Зодията е на мистика. Ключова фаза аз вярвам. Тук е пулсът на вярата. Така ли, рибки? Управлява се от Нептун и Юпитер. Ето тук е отбелязан Нептун, тук е Юпитер, а тук е знака на рибите. Управлява стъпалата, имунната и лимфната система. Денят е четвъртък, цвят е виолетов. Знаеш колко рано макар ще почва. Виолетово-червен. Качества. Чувствителен, талантлив, състрадателен, интуитивен, поет, медиум, грациозен, творец. Да. Мотива е мистицизъм и медитация. Слушай, Бог говори. Тъмна страна. Когато е несъвършен, объркан, зависим, пристрастен, отшелник и смирен. Да. От Малкут до Нецах. Това е пътя на рибите. Пътека 29. Споменаваше се в предния час. Буква на иврит е Ков. Това е тил на главата. Ето ви прилича на тил. Така. Единична буква е числото 100. Свързане с физическото тяло, одеве се говори, и с основните инстинкти. Главно половие. Казва се, че там е родовата карма. Главният урок на 29-тия път е, че примитивното е винаги с него. Това е физическа еволюция, връщане към дивата природа, зад която остава скрита красивата Изида в Нецах. Иначе 22 ще го видим и на този път между Тиферет и Гебура. Но да видим тук за тази карта Луната. 29-тия път. Картата носи номер 18. Луната. Вижда се знака на рибите и тила на буквата Ков. Картината изобразява от тази колода как рака се измъква от водата, стъпва по пътя на дългата еволюция, оттам нататък, между вълки кучи, някъде казват между две кучета, и между две кули трябва да мине, които
през които се вижда дива планина, осветена от луната. Луната, капят от нея 4 капки йод. Буквата йод. Това са 4 пътя към познание. Музикална нота е горно си. Утвърждението е: аз съм едно с потока на Вселената и лесно привличам всичко, от което имам нужда. Вижда се в далечината изгряващото слънце. Ракът търси пътя към светлината. Този ниш астрал на 29-тия път гъмжи от илюзии и духове. Пътят е много сексуален, с животинска похот и фантазии. Ученикът ще се изправи срещу всички тези фантоми, които е избутвал назад в тила, нали, да не се виждат, и ще се престраши от тъмното и ще се опътва и ще чака изгрева. Известни риби. Археолога Георги Китов. Той намери тази златна статуя, маска, която е истинска маска, а не като западните тънки, като фолио. Това е дебела плътна маска, тракийска. На сет, да. Николай Коперник, Александър Греъм Бел с телефонните съобщения, Рудолф Дизел, изобретателя на дизеловия двигател. Той се казва дизел. Да. Изобщо това са изобретатели. 2 гении. Алберт Айнщайн, гения на Вселената, и гения Боби Фишер, който е ненадминат завинаги световен шампион. По класацията той е с 3-4 точки напред от всички други шахматисти, а после следват на през половин точка. Нашият ум е всичко, което имаме. Не, че той ни заблуждава понякога, но все още се налага сами да анализираме заобикалящия ни свят. Имаше срещу него атентати. Той пътуваше с билета, плащаше за един самолет, а пътуваше с друг. И така, защото съветската машина, там бяха всички гросмайстори, те казаха, той няма начин, правеха комбинации от ремита, за да не може да победи, но той един по един всички ги свали. Когато отказаха да му приемат изискванията, той каза, добре, аз си заминавам и тръгва за Щатите. И тогава президента Кисинджер му звъни, Боби, моля се, не излагай Америка. И го върна. А съветските гросмайстори при прибиране в Съветския съюз един по един им махаха значките, махаха им
медалите, пагоните и дори ги вкарваха в затвора. Внесъл една порнографска книга и казва, други внасят повече, защо? Ако ти беше бил Фишер, така му казаха КГБ, цял кашон с порнография можеш да ти позволим, обаче сега ни е казано да ти вземем мярката. И жена му го остави и всички. Един по един. Така, да не се бавя. Музиканти Фредерик Шопен, Йохан Себастиан Бах, Енрико Карузо, Антонио Вивалди. Вижте какви музиканти раждат рибите. Елизабет Тейлър, Клеопатра, Дрю Баримор, Чак Норис с двата пищофа, който го знае, че е актьор и както го знае, че е актьор, е на цяла банда, ги кара да играят и играейки ги вкара в затвора. Джони Кеш. Джони Кеш, знаменития кънтри певец. Микеланджело Буонаротти, Огюст Ренуар. Автопортрет е тук е той самия. Максим Горки, така се е подписал, че трудно се разбира. Габриел Гарсия Маркес. Никога не преставай да се усмихваш, дори когато ти е тъжно. Някой може да се влюби в усмивката. Да, въпрос на гледна точка. Човекът, който се смее. Виктор Юго. Смели сме се много на неговите романи. Другаря Михаил Горбачов, който разсипа Съветския съюз. Щяха да го съдят, обаче той замина за Америка, лекции изнасяше там. Ние тогава бяхме в Щатите и казвахме, бе нас никой не накара да изнасяме лекции, а той така, както и да е. Джордж Вашингтон. Америко Веспучи, който открил Америка. Уж, да. Много пъти се е открил. Така. И двама космонавти. Юрий Гагарин, Валентина Терешкова. Ние видяхме в Щатите, къде там... В Чувашия. В Чувашия. Не, аз обърках Щатите. Секретните бази? Космични? Не. Германците искаха много години да научат траекториите, руснаците не ги дадоха, откъдето се подозираше, че може би не е летял в космоса, но те и американците правеха такива. Полетът на Кеприкорн, например, уж на Луната кацнали, как ходят и изведнъж знамето почна да се люлей от вятъра и филма се провали. На Луната вятър няма. Тъй. Георги Куртев, брат Георги Куртев. Софроний Врачански, защото човеческата душа доде не премъдри, доде не претърпи скръб, труд и теснотия, не може да се поднови и украси. Вижте, какво е това мисъл. Софроний Врачански, той се е украсил. Стамбулийски. Стремежът към свобода свършва, щом дойде свободата. Свободията. Свободията. Да. Сега
сега сме тъй. Тъй, сега сме на неговото диридже. Тъй, числото 22. Много специално, каза Галя. Двете букви на еврейската азбука са използвани и като числа. Тя каза, че ще ги изучаваме. 22 са големите аркани на картите Таро. 22 представлява висш разум и крайната дълбока мъдрост. Графичният символ на числото 22 е великата змия, захапала опашката си. Нарича се Ouroboros. Тя не само е захапала, ами я и еде. Това означава, че си минал по всички пътища на дълбочен живот. Не, пашката е слъмала. Така. Това е от една голяма книга за числата, Тера Абганум.